Нов съдия назначиха в окръжен съд Враца. Магдалена Младенова спечели конкурса и положи клетва съгласно изискванията на Закона за съдебната власт. Младенова е завършила право през 2016 година, след което е работила в кантората на частен съдебен изпълнител. Участвала е и при разглеждането на граждански и наказателни дела. Нейн съдия-наставник ще бъде съдия Петя Вълчева.